Здравейте, хора! Продължаваме с показването на една цяла поредица и всички нейни включени български издания на всички формати в България. Днес, както вече знаете от заглавието, темата ще бъде Междузвездни войни. Ще карам отново поред на форматите, започвайки от видеокасети, DVD и Blu-ray. Така че да не губим повече време и да стартираме. Така. Започваме с Междузвездни войни епизод 1, невидима заплаха, Golden Shell, Clam Shell или както се води. Доста интересен дизайн на касетите, супер готини обложки. Това е което има на спайна. Това е което има отзад. Изглежда доста готино. И самата касета. Най-ги обичам именно заради това, че имат лепнати тези стикери на самите постери върху самите касети. Изглежда просто уникално. Продължаваме с епизод 2. Клонирните атакуват. Спайнат. И това е което имаме отзад. Сагата продължава. Тук отново имаме лепнат стикер с постера на филма. Това, което се вижда от тази страна. Ред е на моят лично любим епизод и не само от The Prequels, а от може би цялата поредица за Star Wars. Епизод 3 от мъщението на ситите. Просто има уникален постер и една доста така трудна за намиране касета. Именно защото е била само отдавана за найем в видеотеката, не е била за директна продажба. Това е което имаме на спайна. Това е което имаме отзад. Сагата завършва, да, ама не. Тук продължаваме с идеята за стикерите, с постерите. Ред на този хубав бокс. Просто е уникален. Така. Започваме с Нова надежда. Това е единият спайн. C-3PO R2-D2. Другия спайн имаме Вейдър. Съответно може да вие да решите кой е вашият спайн, който да ръководи цялата поредица на касети. И това е което имаме отзад. Самата касета продължава традицията с стикерите. Но този път имаме картинки от тази страна. Най-касовият може би от старата трилогия, Империята отвръща на удара. Единият спайн с Йода и другият спайн с Stormtrooper. Това е което се вижда отзад. И чайното. И моят личен фаворит на времето, Завръщането на джедаите, сега вече не ми е такъв личен фаворит, но на времето харесвах Завръщането на джедаите най-много от цялата стара трилогия. Имаме отново готин постер. Един
Единият спайн с Люк Скайуокър, другият спайн с императора. И това е, което имаме отзад. И нещо специално при касетите е, че зависимо от това, както искате да ги наредите, получавате няколко супер готини картинки. За мен това е правилната наредба на всичките касети спрямо техните картинки по спайновете. Но ако решите да си изберете задните картинки, получавате това, което всъщност не е никак лошо. Само лоши хора на спайновете. Така, това е с видеокасетите. Продължаваме към DVD-тата. Там все още има доста неща, които да се покажат. Започваме с единственото DVD излиза в България на The Prequel Trilogy, Отмъщението на ситите. Два диска, тук е изписано какво включват. Имаме основния постер, просто изглежда уникално. Това е спайнът и това е, което се вижда отзад. Вътре е още по възхитително. Щампите на дисковете са просто уникални. Имаме Вейдър и Йода. Имаме готина книжка за самите чаптери. Просто е уникално. И тук са изобразени съответно чаптерите. И имаме заден артворк на обложката. Просто уникален. Тук няма да махам другия диск, но е просто лава от другата страна. Просто е възхитително. Любимен епизод с най-добрия арт, правен на дискове. И идва ред на този бокс на старата трилогия. Ако сте гледали предишното видео, вече го показвах там, затова няма да му отделям толкова много време. Да го показвам сега. Това се вижда. Има допълнителен диск за бонуси, който е съответно този. Епизод 4. Вътре дискът. Епизод 5. Може би това ме е любимата обложка на DVD-тата от старата трилогия. Едно време, като ги гледах как стоях по рафтовете във видеотеките, просто си мечтай да дойде ден, в който ти ги притежавам. Този ден вече е тук. И епизод 6. Завръщането на Джедаите. Също не е лош постер. Може би най-скучният е на епизод 4. Спайн. Отзад. И диска. И съответно изглежда нещо от този сорт. Ако се наредят филмите един до друг. Така. И това беше с DVD-тата. Идва ред на Blu-ray изданията. Разбира се, ние сме имали няколко вариации на тях. Аз доскоро имах едните, разкарах ги за и другите. Така че
На този етап ще покажа каквото аз имам. Това е The Complete Saga. Всичките 6 имаме с допълнителни 3 диска за бонус материали. Имаме Vader отпред, супер якият арт. Това е Spinart и това е което се вижда отзад. Изглежда доста добре. Вътре, като се отвори, имаме тук по 3 снимки от всеки един от филмите на The Prequels Trilogy. Тук съответно са дисковете. Епизод 1, епизод 2, епизод 3, епизод 4, епизод 5, епизод 6 и това са вече трите диска с бонус материалите. И последното е, както вече предполагам, знаете, Star Wars анимацията, която мисля, че това са първите два пилотни епизода от сериала. Мина време, откакто последно го гледах, но със сигурност ще си го припомня. И разбира се, може би ще завърша анимирания сериал, тъй като това в момента ми е пропуск. И това е и дискът. Това е колекцията. Надявам се да ви е било интересно и до следващия път. Чао ви!